Здравейте! Имам, така да се каже, от седмица да снимам и си върнах силния профил, който е много ръшнат. Сега се опитам някакси да спася положението. Нямах ресурс и така да се каже, стана така, че си намерих идеален деск. Не деск ми... Да, ще снимам и на Clash Royale клип. Стана така, че си намерих чудесна армия. И... не съм надигал копи. Мога да ви покажа атаките, всъщност. Тук съм взел Dark, тук пак Dark. Ще ги гледам докато стане моята армия. Не нападаме. Не знам дали така ще ме чувате по-добре, но така ще го направя. Тук първо си обрах ресурса. Като пуснах първо барабарин, защото те имат повече хил. И от другите страни. Но брах кой знае колко ресурсно. Аз дори барабаните почти не ги използвах. Мисля, не знам, не помня. Само че помня, че бях изхачил цялата армия. Не знам защо. Можех просто ресурси да взема. Тук си пуснах тези. Очаквах, че Кинга ще отиде там. И после, понеже има мощачи, ще пусна да почиста Танхала. Опит да го взема. Кинга ми тук умря. Тук си пуснах доста тъпо трите валки. Ето. И те умряха. Тъпо си пуснах и това. И това, така се каже. Аз като цяло исках малко Дарка да си взема. Дори не знам дали съм взел. И да, тук си пускам история. Много тъпо, защото тук имаше Мортър. Тъй, че трябваше да знам, че ще убие арчерите. И че няма да оставя много хелт уизардите. И тук почна да умират. И това беше битката. Но тъпото ми е, че съм много ръшнат. Като цяло това ми е проблема. Не е тук. Повечето като цяло са за... Убити за къде няма значение. На мен не ми показва да купите, понеже имах много малко ресурси. И трябваше да си имах към 200 000 и от двете. Защото и мините и така, и колекторите не са ми така. И впити хубави. Те са на 8 и 9 ниво така. И тук си пуснах да обера останалия ресурс. И тук мисля, че пуснах. И от тази страна. Да, те съм ги обрал. Мисля, да. И това беше атаката. Въпреки, че можех още дърга да взема тук. Но тук беше Кинга Кари. Третата атака е тази. Като нападах само с Кинг и барабари на оставяне на лейта си ги оставих. Понеже видях, че не мога нищо повече да направя. Тук ще... Мисля, че пуснах. Мисля. Да, пуснах. Сигурно съм. Аз не бих го оставил това. Защото тук има доста ресурси. Или съм го оставил, не знам. Не, сигурно съм пуснах. Аз си пускам така, като видя. Ето, пуснах. Неговото клинкче, имаше и тесно. Мамината ми. Да, и така тук си обирам с ресурса.
Сега забелязвам, че клана няма да се отменувам. Но може да си представя, ако ще излезе от там. Ако имаше нещо. И нека забързаме малко, че тук вече останах с... не съм останах с малко арчери, но... Защото никой няма да уби. Така. И си взех целият ресурс. Не целият ми. Останаха малко. Остана съвсем малко ресурс. За взимане. Дарк може да... Не може да взема. Или... Не, имаше мортари тук. И... Колко нам остава на моята армия? 8 минути. Ще изгледаме четвъртото. И... Ще го сложа на пауза, сигурно. Четвъртото или петото... Не. Айде, някой това. И нека бъдем. Ще направим тези двете. Нека започнем с това. Обрах се доста Дарк. Поради просто причина, че Дарка му беше тук. А ресурсът не беше велик. Аз опитах и Танхала, но много тъпо го направих. Вижте, значи... Беше ужасно тъпо. Аз Рейджа не знам, що го пуснах. И... Така да е. Само Дарки си обрах. И сега и тази битка ще покажа. И може да покажа как са ме нападнали. Веднъж. И тук ще покажа. Аз дори не гледах как ме нападат. Знам, че ме нападат непрекъснато, тъй че... не. Тези бяхме казали. Не ми е проблем. Тук имаше две такива. Тебе мини и колега ми. Защото те си пък имаше и доста ресурси. И така тук пускам. Знаех, че дриловете са мои, понеже мортара не стигаше за арчерите ми. Само те бяха проблема. И се ги взех спокойно. След това отгоре си пускам кинга и така. И те мисля, че пуснах още нещо и отидох от другата страна. И да, ето тук ще пусна кинга. Значи базата му е яка. Не е тъпа. Дарка може да му взема лесно, ако имах джайанти. Пет ако беше и пълен. Защото е безсмислено. И те... Че баста си е хубаво. Това можеш да го изкараш, да сложиш това. И... Това тук да го сложиш някъде, където... Тук примерно... Още някой няма и тук Тесла. Или тук има места, но... Да си го сложиш. Едно да го сложиш, пък само на ти отвън, не знам. Кинга да го настаниш някъде. Не знам. Че баста като цяло изглежда яко. Ето, взехме с кинга. Това моят... да, това е моят. Ще покажа веднъж как са ме нападнали. И... ще снимам Мира Роял след... най-много ден. Сигурно. И тук ще ви покажа как са ме нападнали тук с драконите. Не съм гледал, не ми е интересно. С 6 дракона, защото си мисля, че може да ми бие. Какво? Не бяха ли две? Или от когато съм играла, играта има много нови апдейти. Или... не помням нищо. Спомням, че преди с 3 се чупеха.
Съм сигурна дали съм видял. Сега ще видя. Да, разбрахме, че не ме е бил. Да, стрим. Това е само на пауза. И след съвсем кратка пауза. Идвам. И армията е готова. Нападаме. Да видим какво можем да нападнем. Че нещо не намирам. Хора сме много ресурсни. Въпреки, че всеки кой да нападне ми дава на 300 000 ресурс. Трудно се намират вече. Тупа база. Не дава много. А иначе можех да го убия, така да се каже. Иначе пак не се даваше много. Се търся хора с към по 400 000. Ако намеря 290 000 или 300 000, където мога да ги взема. Ура, намери го! Намерихме двата дрила. Сега нека този мортър не ми харесва тук. Да го махнем. И нека почнем загребенето. Тук не мисля да следа нещо. Да пускаме 3. Ама ти не ми харесваш. Така ще пуснем така. Не си остави да го Ете. Ако се наложи, ще се пусне цялата армия. Ето тук. Трябва ми. Дарк ми трябва. Кинга ми е много зле всъщност. И нека се опитаме да стигнем до тези трите. От това не съм ли го убил? Гадно. Не знам дали ме разбрахте за какво я говоря. Сколько ресурсов. Давай, Кинг. Вярвам в теб. О, взехме звезда. Звезда. И ми е пукало. Давай, можеш. И това беше от атаката. Това беше и от мен. Довиждане и до скоро.